съм гладен. Трябва да снимам цял ден ядене, че не съм качвал отдавна. От то YouTube пукнат лев не получавам. Бара, ще снимам. Те хората се кефат. Цял ден ядене. 3200 калории, чиста храна, цял ден ядене. Да започваме. Тук съм приготвил купата, приготвил съм меренето за грамажи. Първото ядене за деня е нещо много оригинално и нечувано до сега. Овес с скир и мед. Да баш, че никога не сте го яли това. Сега го приготвя. Тези храни аз ми ги направя специално за мен, защото знам какво ми е вкусно. Не казвам на никой да копира нито една храна от този клип. Не са най-здравословните и най-добрите ястия, които мога да измислите, ама за мен не вършат работа. Аз не ям много едно и също всеки ден. По-скоро си мера калориите и ям според това какво ми се яде през деня. Много хора знам, че просто ядат едно и също и не мерят калории. Обаче на мен не ми харесва така да правя и затова всеки ден ям различни храни и просто ги мера и ги записвам в приложението колко калории има. Да. 180 грама овес, 500 грама скир и да кажем около 50-60 грама мед, може би повече, за да се изравни. Това обикновено го ям преди фитнес. Има всичко, има протеин, има въглехидрати. Като за преди фитнес е много добро. Наистина. Ако искате, мога го пробвате. Това е най-лесното нещо за правене. 180 грама овес, 90 грама мед, 500 грама скир. Това има около 1250 калории. Сега го въведох в приложението да видя колко калории има. И като за първо ядене за деня е много стабилно. Преди тренировка супер много калории, супер много въглехидрати. Перфектно за да те зареди преди тренировка. Това работи за мен. Следващата спирка ще е фитнеса. Първото ядене е завършено. Последната една седмица бях болен и сега съм доста по-малко кила от предишните клипове. 76 кила съм. Преди бях 78 и 2 и 4. Обаче няма значение. Мислех си, деба, не правя достатъчно прогрес, не правя достатъчно такова. Обаче прогреса не е в права линия. Прогреса не е от точка А до точка Б. Прогресът е така, има страшно много завои и стигаш до крайната ти точка. Връщаш се назад, отиваш напред, връщаш се пак назад и накрая стигнеш крайната дестинация. След като бях болен, апетита ми малко се срина и точно и това е причината, поради която този клип не е 10 000 калории чиста храна. Обаче наистина мислех да снимам как ям 10 000 калории, обаче едва изяждам моите за един цял ден, преди даже ги надхвърлях. Това видео с многото калории остава за по-натам. Също една от другите идеи ми примерно да си направи изследване, да видя колко ми е висок тестостерон, обаче аз сам си го усещам, че не ми е много висок. От това, че се бях болен, от това, че сега се възстановявам и ми се е понижило малко. Не се чувствам на 100%, както преди бях. Така че и това видео става. Ма няма го мисля толкова много. Днеска отиваме, ще имаме добра тренировка за гръб, за бицепс
много добър пъмп. Първата ми тренировка за гръб от седмица. Може да правим, така имаме 3 упражнения за гръб, 2-3 упражнения за бицепс и едно за задно рамо. И това ще е доста добра пълноценна тренировка. Сега отиваме в залата и почваме тренировката. Върнахме се в къщата и сега ще ядем малко сандвичи след тренировка, защото не съм много гладен след първото ядене. Може би защото беше половината калории за деня. Сега ще хапнем нещо малко, пък после ще е по-голямото ядене. Честно казвам, това видео е малко тегаво за снимане, защото имам чувство, че някой ще го гледа и ще реши аз ще се храня по абсолютно същия начин, по който и той. Искам да имам огромни ръце, като него. Обаче, честно казвам, и аз не мога да обясня много как се храня, като съм на бълг. Честно казвам, ям каквато и да е чиста храна, по много, каквато има в нас. Няма много определени неща, които ям. Освен може би яйца и месо. И тези са горе-долу нещата, които гледам да има, когато ям. Другото е тотално каквото просто има в хладилника. Като цяло след тренировка гледам да ям въглехидрат и протеин. Глюкозата в кръвта ти, там в тялото ти след тренировка е понижена. Трябва да се презаредиш накратко с прости думи, не съм доктор, не мога да ви обясня точно, но трябва да се презаредиш. И затова хапваш малко въглехидрат, в този случай е хляба, малко протеин, в този случай е кашкавала,
и малко мазнини за хормоните. Искам да кажа нещо, което си го мислех тези седмици, което не съм го казал сега. Не знам дали е само при мен, лично аз като ям много храна, ставам много разлигавен. Хубаво ми е, комфортно ми е, ям вкусна храна, живот е хубав. Просто всичко е много готино. И какво става? Ставам лигав, признавам се. Ставам лигав, отивам в залата и правя не толкова тегави тренировки. Аз си мисля, че правя тегави тренировки, правя до отказ, правя до такова. Но обаче мога да се напрегна много повече, когато ми е гадно и когато съм на кът. Не знам дали ме разбирате, имам чувство, че само хора, които следват строг режим, когато са на кът и си ядат горе-долу каквото си искат, когато са на бълг, мисля, че разбират в тази ситуация за по-говоря, но не мога да го обясня на човек, който не е бил в тази ситуация. Оня ден, миналата седмица по-скоро, ако трябва да съм по-точен, кляках и бях болен. Това беше първият ден, който бях болен и се чувствах зле. Не можех да ям, не можех да правя качествени повторения и се чувствах зле. И точно тогава усетих какво реално ми беше, когато бях на калориен дефицит. Беше ми гадно, нямах енергия, нямах сила и точно тогава нещо се отключи в мен. Не знам как да го нарека, дали е инстинкт за оцеляване или какво. Трябваше да правя серия с 150 кг на гърба ми. Аз бях болен. И си викам, добре, сега или ще ги направя тия кила, или ще умра, така ще ме смажат и ще умра. И познайте какво стана. Направих за пръв път, не бях ял, не бях спал хубаво, бях дехидратиран, бях уморен в края на деня, направих 150 кила за 4. А до сега винаги съм ги правил за 3 и не можех за 4. Винаги съм ги правил за 3. Ял съм, спал съм, хидратирал съм си като хората и не може да ги направя за 4. И този път нещо беше по-различно. Това, че последното повторение някак си не го залепих просто до отказ, додолу, а го залепих с опит да го дигна нагоре. Това какво значи, че нервната система се приспособила към това как съм се чувствал и че е дала 100% от себе си. Не съм се опитал да го направя само на така 80%, а съм дал 100% в този опит. Когато си на бълг и ядеш много и спиш много, обикновено имаш толкова много енергия и толкова много сила, че забравяш да я използваш по такъв начин, по който да растеш на мускулна маса на максимум. Тоест, човека, да кажем, в гората, който оцелява, ще ползва 100% от ума си и 100% от силата си, за да оцелее, отколкото човека в модерния свят, той няма да му е необходимо да ползва тия 100% някакси все едно са заключени. И трябва да се поставиш в тази ситуация, в която все едно оцеляваш и ти е некомфортно и ти е гадно, за да тялото ти да дава тия 100%. Дори когато ви е добре в живота и сте щастливи и ядете вкусна храна и спите много и сте възстановен, трябва да се поставите в тази ситуация, в която просто трябва да оцелявате, въпреки че може да оцелеете без проблем. Това е съобщението, което искам да го изпратя в този клип, е, че това ме кара мен да раста и да стигам нови граници на това, което съм постигнал сега, и че просто се поставям в ситуацията на оцеляване, когато отида да правя с много тежки килограми. И точно това ми помага да раста и на сила, и на мускули. Та замислете се дали вие се храните и тренирате и живеете по такъв начин, по който да симулирате, че оцелявате,
или просто тренирате и ядете какъвто и да ви е окей и кеф начин на вас. Защото границата е много тънка и това понякога може да сложи на масата дали вие ще пораснете и ще стигнете крайната си дестинация или просто ще се движите много дълго време на едно място, без да дори да си давате сметка, че правите прогрес. Трябва да правите всичко до най-малкото нещо за това да пораснете. Точно когато ви е комфортно и точно когато ви е най-приятно, точно тогава правите най-малко прогрес и се предразполагате към това да не правите никакъв прогрес без даже да го осъзнавате. Само гледайте как ям този вкусен сандвич. Братлето яде без YouTube. Прав. Това не е все едно оцеляваш. Не знам какво е. Не знам какво е. Та. Направо ще направим сега и другото ядене, което е последното ядене за деня. Това са 10 яйца. Лесно, бързо, евтино. 10 яйца. Перфектното ядене за бърз и евтин протеин. Какво ми дойде като идея последните дни? Ще си купих два вида протеин. Защо са ми два? Единият протеин е Iso Whey протеин. Суроватъчен, бързо за възпроизвеждане от мускулите. А другия е яйчен протеин. Той е по-бавен за възпроизвеждане от тялото. Единият протеин го пия след фитнес с мед и с креатин. Изопротеина след тренировка. Бързо влиза в мускулите, възстановявате 15-20 минути. Перфектно. Малко медец, малко креатин. Супер добра идея. Какво ще го прави яйчения протеин? Защо ми е яйчен протеин? Яйчен протеин преди лягане изпиваш го и бавно се възпроизвежда. Пиваш го преди лягане, възпроизвежда се бавно в тялото, възстановявате. Пише, че е направено от истински белтък. Не знам дали я вярвам на това, обаче го пия от известно време и съм доста доволен. Това ми беше идеята за протеина. Мисля, че така ще се възстановявам по най-бързия начин. Как изпуснах 20 чурупки в яйцата. Тъкмо ще ви покажа един трик за вадене на черупки. Намокрите си пръстите с вода и черупките се лепат пръстите. И нека го изядем това огромно последно ядене. С това ядене стават точно 3200 36, 26. Изявахме всички калории за днес. Ще дам малко на храната от преди малко да слегне, това да изстине и ви благодаря много, че гледахте в този клип. Не ям кой знае колко креативни неща, но се надявам като цяло ви е харесало. Ако ви е харесало, натиснете лайк и subscribe. Благодаря ви много. Натиснете лайк и subscribe. Натиснете лайк и subscribe.